Между другото, искате ли да изживеете нещо неповторимо? Пробвайте да притичате през Цариградско шосето. Има само една по-голяма тръпка от тази. Тя носи ланец, дебел, като нервите на начална учителка. Аплодисменти за Влади Въргала! Като видим толкова млади хора на едно място, направо нехси моето творчество така почва да напира от мене, обаче не пълнолетни допускаме. Марги, това ти ли си? Извиняй, обърках се. Не си мръднала, както вика мама Тонка. Некой да е виждал ония Чукча Абрамович, че ми виси с 300 милиона. Аз ходих, намери го на стадиона на Челси на тренировката. Вика, Въргал, като ме виде по-беле. Вика, Въргал, бате, разведох се, много ми е тежко, трябваше помислим за децата, затова ме оскоба толкова тая моята. Викам, не бе, братле, всички искаме да помислиме за децата. Племеника ми, сега има рожден ден, иска детето колело. И то вика, аз ще му купим колело. Какво колело кажеш, това ще му купим? Викам, заклеш ли се? Заклеям се, даже няма да такова, няма да приспадаме отборче изобщо тази сума, да знаеш. И смета на ум, нали, колко че му излезе най-тънко едно колело. Вика, купувам го. Кое колело си е харесал? Викам, от центъра на Лондон, това виенското. Заболе го. Обаче, казал е човека, вика, нищо, аз от тотото следващия матч ще ги избием. Мопа, така ли, тотото, че ги избием, що не взем аз едно отборче, бе? Върнах се тук, огледах се. Да си изберем един отбор. Гледам. Глиган Грудово, Паламут Созопол. Не става. Глигана го застреляха миналата година, Паламуда го фанаха, 15 години му даха. Минали месец. Не става. Най-ми хареса Черноломец Попово. Черноломец Попово така ломи. Нек си ми хареса. Огледах се за Златоломец, ма немаше. И затова останах на Черноломец. Отивам, видя ги момчетата, завари ги в изключително добра кондиция. Централният им нападател по-бързо стои, отколкото тича. И е на принципа на тотото. 49 удара, само 6 са гол. И то в собствената врата. Един защитник с чупен крак. Фанали се на бас, че ще бие от центъра на празна врата, дали ще оцели. До 99 пъти издържал, накрая го гипсирали. А иначе атмосферата по трибуните е много спокойна, никой не ги освирка, защото на терена има повече хора, отколко на трибуните. Вика, момчета, нема се плащате, аз ще ви направим вас шампиони. Така, почнах с трансферите. Минах през първия Чалга клуб, събрах там 10 бразилета, поне на цвят беха същите. Минах през един очен кабинет, избрах си 5-6 реферчета, гледах на кьоравите да са. Единия свирил на кръстовището на Опалченска и Стамбулийски. Много добре се представил, за 1 час 73 коли си изджасали. Другия, като си излиза от къщи, отваря вратата и хвърля камък, за да види да не е отворил балконската врата, да се ориентира. Третия с дистанционно. Цък, засада. Цък, дуспа. Цък, червен картон. Без пари ми излезнах. Служих един сръбски специалист за треньор. Нали, специалист по сръбска скара, ама той, за да е треньор, не е па задължително да разбира от футбол. Не е погледни какви треньори си имаме. И в БСФС, те и там са си все мои хора. Имам си гарантирано 2 първи, 2 втори, 2 трети места, кое си изберем. И с Черноломец, Попово, да не повервате, се класирахме за купата. Благодаря, много труд положихме. Падна ни се да играеме с Крайсел, Нефт, Прохим, Снап, Енергомаш, Холдинг, Птицекомбинат. Момчетата викат, шефе, трябва да ги биеме още първия матч. Да ги биеме, ма като ми не им адресите. Отиваме те домакини, ние гости. Отиваме, паднахме 3-0. А обаче на реванша, бате, ела да виж. Разбрахме се с Мими Бомбата и Бубата и техните момичета ги обслужат безплатно на околовръст, още докато пристигат. Да вие, че сме гостоприемни, бе. Те викат Бомбата, защото не е антибиотик, не е лови. Бомба за масово поразяване, ти казвам. А Бубата всъщност се казва Стевка и само на нея не изпряха парите за животновъдство по САПАРТ. Отглежда си буби по-големи от питбул и 2 пъти по-кръвожадни.
Неколко пъти съм правил залагания на борби с нейните питомци. Така, всичко минава по план, излизат уния на терена в началото и само се чешат и бегат. Един пада на терена и моли другия с бутонките да го ритне по-силно ослабените, че не издържа. Друг с пистолет направо ги отстрелва угащите. А тия, дето са били с бомбата, беха като пили керосин, като ядрени снаряди летеха по терена. Беха само вика: пари, пари, пари. Пари ли? Да видите. Обаче нещо непредвидено обстоятелство се появи. Един от тях бил мека китка. Абе, гледам го един, ни се чеше, ни се охлажда. Ами направо си играе за гол. Ние сме само 11, не мога да го спреме. И какво му трябваше на вратаря? Му каже: ами вкараш гол, да виж аз какво ще ти вкарам. Опе, 0-0 за тех. Абе, мъкни, бе, какво освобождаш, бе? Обяснех. На полувремето влизам от тунела, придърпах съдята и... след тупреците по пасивно съдийство, реферът просто не беше същия. Той лично отбеляза първия, третия и седмия гол във вратата на противника. Ония се опитаха да успорят, че втория и третия гол били от засада, обаче той без колебани показа 11 червени картона, изгони ги и така ние победихме с общ резултат 17-3. И само аз го бех познал от тотото. Така и купата ми излезна без пари, сега ми предстои мач с Челси, така че направо да му кажем: задръж си 300 милиона. Даже ще ти дам като бонус и едно вратарче с бело бастунче. Айде, компанията! Айде, нашите!